В текущата задача ще ви покажа как да направите тази таблица, която се изисква да бъде създадена в Excel. За целта отваряте един документ, в който може да си копирате условието, за да ви е по-лесно, или с Alt и Tab да скролирате между двата документа, за да си виждате условието. След което виждаме таблицата, оглеждаме добре таблицата, която трябва да създадем. Тези буквички А, Б, С, Д не трябва да ги въвеждате. Това са колонките, които всъщност са показани в Excel. По същия начин е за редовете, т.е. от вас не се изисква да ги пишете вътре като табличка, а просто това е за ваша ориентация, че това са колонките, а това са редовете. Има ли нещо, което да ви подсказва вътре в таблицата, да ви дава някаква информация? Например, какво ни дава информация? Щом имаме равно в една клетка, означава, че тук има формула, която е дадена и трябва да се изчисли. Виждате, че имаме синус от А3. Това, което ни подсказва и ни е нещо познато, е А3. Какво означава А3? А3, предполагам, че може да се досещате, че това е адрес на клетката. А колонка и трети ред, което означава, че тук сме дали команда на Excel да намери синус от тази стойност. Синус от 0,3. По същия начин е тук. Щом имаме равно, означава, че тук сме дали команда на Excel да направи изчисление. А3 по същия начин. Това означава клетката А3, която е ето тази. Щом има стойност в нея, означава, че Excel ще изчисли косинус от 0,3. Следващото нещо, което също ви е познато вече, е синус от А3, но преди това имаме един адрес на клетка, който е с долари. Този адрес на клетка с долари, вече може би ви е познато, че всъщност показва, че имаме абсолютен адрес. Виждате А1 с 2 долара. Това означава, че ето тази клетка е създадена и е показано, всъщност е въведено в Excel, че тя ще бъде абсолютен адрес. Какво означава абсолютен адрес? Означава, че стойността в тази клетка винаги ще се взима нейната стойност и тя няма да се променя, когато ние, примерно, прилагаме формулата наляво или надясно, или нагоре, или надолу. Всъщност няма да се променя, винаги ще взима стойността, която е в А1. Образно казано, ние заключваме клетката и тя не се променя, когато прилагаме формулите в други клетки. Така че сега ще направим демонстрация и ще видите всичко, за което коментирахме. Ако вие не разбирате задачата, дори само да препишете с това, което виждате в задачата, ще видите как всъщност формулите ще ни върнат някакъв резултат. Ако аз изпиша по същия начин всичко, както го виждам, ще видите, че тук ще имаме резултати. И тези резултати можем да ги генерираме за различни стойности на синус, на косинус и на произведението на К по синус Хикс. Така че можем да започнем, като за начало виждате, че избираме А, Б, С и Д колонка, маркираме ги и освен това виждаме, че имаме 9 реда. Маркираме всичко това, което всъщност виждаме в показаната табличка и много бързо поставяме рамки. Вече би трябвало да знаете откъде са рамките. Избираме всички граници и вече имаме рамки. Разбира се, тук се вижда, че редовете са доста по-широки, така че вие може да маркирате всички редове, които искате да разширите и между А и Б с два пъти, т.е. с кликване с ляв бутон, се вижда, задържате бутона, че имаме ширината. При мен на български показва колко е ширината, 8,9. Аз мога да регулирам всички маркирани колонки, точно колко да бъдат широки. В случая, да кажем, оставям на 12,9. И тъй като бях маркирала всички колонки, Excel разбира, че може да разшири всички.
следващото нещо, което трябва да направя, е да напиша този коефициент 1, който искат от нас да го въведем в клетката А1. Това, което искам да кажа, че когато маркираме една клетка, забележете, ето тук ни показва адреса на клетките. Или за тези, които са забравили как се определя адреса на клетката. Ако пресечем примерно колонка с ред, ще получим нейния адрес. Ето тук ни подсказва, че това е адрес E11. Или ако аз кликна върху E11 клетка, виждате, имам инструмент, в който ми показва кой е точно адреса на клетката. Ето го. Така че, ако вие не се ориентирате, например, ако скролираме надолу, документа е голям, има множество клетки, е много по-трудно да кажем кой е адреса на клетките. А ако кликна в някоя клетка, примерно по-надолу, не е нужно аз да засичам, а тук мога да се ориентирам кой е адреса на клетките. T26 в случая, виждате, или пък да кажем някъде тук в дъното, мога да избера дори цвят, за да се ориентирам. Това, например, е адреса V31, което ви подсказва, че е пресечната точка на колонката с реда. И тъй като често използваме адреси на клетки, искам да сте наясно с адресите на клетките. Центрирам това число, което всъщност искат от нас да бъде коефициент. И след като искат от нас да е коефициент, искат и още едно нещо, да сложим коментар точно в А1, така че как ще поставим коментар? С десен бутон върху клетката избирам нов коментар. Ето тук, виждате, има опция. Тези, които са на английска версия, ще го намерите като Insert Comment. Така че избирам нов коментар. Отново повтарям с десен бутон върху клетката, нов коментар и ще видите, че тук се появява бележка. Сега, понеже аз съм с друг акаунт и ми показва друго, всъщност името на акаунта, но това не трябва да ви притеснява. Това, което искат от нас, да кажем въвеждане на коефициент K. При по-старите версии тази бележка е жълта. И тя има два варианта да бъде скрита. Виждате, когато застана върху клетката, тя се появява. Когато се премести от клетката, тя се скрива. Има вариант да я поставите постоянно включена. И това е много удобна опция, когато работите наистина с Excel и искате да си поставяте работни бележки. Например, имате упражнения, някакви формули сте разучили, тези формули може да ги въведете в бележката, за да не ги помните евентуално. И сега продължаваме. Тук всъщност иска да сложим като заглавие на самата, да кажем, табличка, т.е. тук ще оказваме, че това е в цялата колонка ще имаме хикс. Нека да го центрирам. След това ще оказваме, че ще имаме синус от хикс в следващата колонка. Така. В следващата ще покажем, че ще имаме косинус от хикс. Така. И в последната, всъщност, тук ще покажем, че ще се изчислява един някакъв коефициент, който коефициент ние казахме, че е на мястото на 1. Ще се умножава този коефициент по синус от хикс. Така. Това всъщност, да кажем, че са заглавията на самата табличка. След това изискват от нас да почнем да въвеждаме стойностите на хикс. При някой може функциите да не работят поради факта, че настройките са ви с точка. Виждате, когато Excel подразбира, че това е число, остава в дясно. А когато разбира, че е текст, остава вляво. Доколкото разбирам, вероятно при мен ще бъде с точка.